Здравейте, приятели! Днес ще посетим втората българска столица Велики Преслав, наричана още перлата на Симеонова България, която Симеон строи в продължение на 28 години. Защо и какво иска да постигне, предстои да разберем. Ако това, което правя, ви харесва, ме подкрепете с един лайк, абонирайте се с камбанката за канала, ако все още не сте го направили, и споделете на приятел. В описанието има линк към една от най-големите български фейсбук групи "Красиви места от България", в която може да качвате вашите снимки, видеа от цялата страна, и ако искате да ги видите на серия, може да ме тагнете в коментарите. Благодаря, а сега към епизода. Велики Преслав, или само Преслав до 1993 година, е град в област Шумен. Намира се на 20 км от град Шумен и е бил втората българска столица по време на Първото българско царство. Това, скъпи приятели, е и последната серия от тридневният ми престой в град Шумен. Ако сте пропуснали предните епизоди, може да ги наваксате, като прегледате канала ми, или да останете до края, където ще направя кратък разбор на всички места, които посетих. Здравейте, хора! Тук-що кацнах в Велики Преслав. Разбира се, билетче ще ви трябва, купих си такова, 7 лева е. Пазите го, защото после ще ходя и до музея, който е обратно по пътя, но така иначе ще ви разведа и няма да останете незапознати. Обектът е доста голям. Залавям се, защото вече са формати облаци. Принципно избягах от дъждовете в Шумен, които най-вероятно скоро ще започват там, и разполагам с някакво ограничено време тук. Може би е до към час и половина, 2 максимум. Добре, стартирам. Канете го билетното центърче. Там е. Една мила женица продава билетите. Обхода вдясно. Минавам всичкото и после има една църква. Там е портата. Добре, окей. Действаме го. Ето това представлява отгоре. Разбира се, после с дрона ще го направя. Погледа. Ето Велики Преслав, вътрешен град. И информацията, която може да си паузирате. Поисках брошура, за да мога все пак да знам какво гледам. Обаче всички били свършили, така че не мога много да съпортвам в момента с обясняване на някакви неща, освен ако не ги има, разбира се, на табели. Владетелска базилика. Алчи жега. Така, това е базиликата. Я да видим какво има сега тук. Доста интересно е измислено тук с тези стъкла. Често казвам, не мога в момента да видя дали много добре се вижда, понеже свети изключително много. Интересно е, обаче не е особено практично заради слънцето в момента. Градът възниква по време на управлението на княз Борис I от 852 до 889 година, като военен лагер с укрепен дворец и гарнизон, разположен на 30 км от столицата на първата българска държава Плиска. През 893 година, след свикане от княз Борис I Преславски църковно-народен събор, градът е обявен за столица на България, като се превръща в седалище на първата българска книжовна школа. На престола се издига Симеон I, който управлява от 893 до 927 година. По времето на цар Симеон българската държава достига своя най-голям военно-политически разцвет и забележителни културни достижения. Плановете на българският владетел дават най-ярък израз на неговите политически и културни амбиции. Стремежът бил да се оформи християнско културно средище и да се скъса окончателно с езичеството. Новата столица била изградена по примера на старата, с външен и вътрешен град. В Преслав обаче много повече доминирала визия, която разкрива уседналостта и градоустройството, като откоряващи се елементи за разлика от Плиска, която никога не престанала да наподобява голям стан. Значи тук това трябва да е саркофаг на Борис Михаил Покръстителят. Най-вероятно, според табелата, която чета, цар Симеон го е издигнал, или този параклис се е издигнал, за да съхрани мощите. И съответно това е саркофага. Това е владетелската резиденция или царски дворец. Поглед отгоре, схемата с подробностите и това е информацията за нея. Забележителни разлики има и в размерите. Външният град на Плиска бил 28 квадратни километра, а на Преслав 5 квадратни километра. Новата столица вече нямала за цел да приюти цялата ханска орда, а да бъде място, в което да се разположи елитът на българското общество, царят и неговите приближени. Между другото, приятели, може да се представите колко е горещо, щом за втори пореден ден ми се случва нещо, което сега не ми се е случвало. Камерата ми каза, че е too hot to shoot. Така че
Изчаках тук под сянката малко да охлади. Мисля, че сме good to go. Надявам се да е презаредил там, да се е кулнало колкото може повече. Там е добре пченци. Химигър, че не знам какво е. Добре, продължавам. Тронната палата, 10 век, ето я. Преди малко бях от другата страна и се наложи да мина на сянка за някакво време. Ето, това е жилищен дворец. А между тронната зала беше от 10 век, а жилищният дворец е от 9 до 10 век. Поне така пише на табелите. Не знам дали го споменах всъщност, но ето е табелата. Това представлява. И продължаваме към портата, откъдето се стига до църквата. Това е таргета. И после навръщаме през музея и долу през градината, но едно по едно. Докато външният град на Плиска бил укрепен с ров, вал и дървени укрепления, то и двата града на Преслав били оградени с яки каменни стени. Външният град е бил обкръжен от белокаменни стени. Конструкциите на портите, кулите и стените са подобни на тези в Плиска. Във вътрешният град се намират величествени каменни дворци, като големият дворец и тронната палата с колони и богато украсена с мозайки, мрамор и керамични икони кръгла църква или още известна като Златната църква. В своята нова столица цар Симеон продължил делото на Борис I за изграждане и утвърждаване на християнската култура по българските земи. Редом с това, българският владетел въплатил и своите собствени стремежи и амбиции да изгради столица, която по блясък и великолепие да съперничи на Константинопол. Било залегнало дворцовото строителство. Макар общият размер на Преслав да е по-малко този на Плиска, дворецът в Симеоновата столица е по-голям и представлява комплекс от сгради, дворове и площади. Състои се от тронна зала, царски покой и помещение с стопански и сервизни функции. Тронната зала е имала базиликален продълговат план и по строителна традиция се свързва с тронната зала в Плиска. Царските покои, които са свързани с тронна зала посредством квадратен двор с портици, са били построени с новаторски черти без аналог. На юг от тези сгради се намирала представителна дворцова базилика, която вероятно е била резиденция на българския църковен глава. Патриаршеска резиденция. 9-10 век. Добре. Дворцовата църква, ето. Много информация. Целият комплекс е бил свързан чрез широк каменен път с главната северна порта на вътрешния град. Ето тук има по-скоро възстановено стълбище към втория етаж. Ето така. Интересно направено. Цялото вътрешно укрепление е било доминирано и неразривно свързано с дворцовия комплекс, черта, която е заимствана от Константинопол. Особено развитие бележи храмовото и манастирското строителство. Това трябва да е. Отивам към него. Развитото занаятчийско производство също прославя името на Велики Преслав и го прави желана дестинация. Скулптурната архитектурна окраса и скулптурата впечатляват с голямо разнообразие от орнаменти. Главен канал е всъщност това, върху което вървя. Точно. Ето го, той там идва. Оп. И продължаваме нататък главния канал, който е покрит в момента. 10 век. Археологическите разкопки доказват, че градът продължава да се развива и достига своето най-голямо великолепие при управлението на цар Петър I от 927 до 969 година. И така, за по-малко столетие Преслав се превърна в един от най-красивите и благоустроени градове в тогавашна Европа. Със своите величествени дворци, храмове и представителни сгради, свързани чрез улици, площади и покрити галерии, българската столица била достойна да съперничи на Константинопол. Това е било сграда с пещи. 10-12 век. Ето патриаршата, как е изглеждала. И минавам към портата вече. Хоп. Личната резиденция на преславските владетели. Оп, е тук нагоре. Я да видим тази лична резиденция за представлява. Баня, 9-10 век. Това резиденцията трябва да отличат резиденция. Ето е. На преславските владетели. Оп!
А това е било канцеларията на владетеля. Така гласи табелата. Там горе има още една табела, мисля да видя нея и към портата. А тук според тази табела е бил жилищният дворец на владетелската фамилия. Тук вече доста е обрасло. Това се вижда. Не е направено много за ходене. Айде към портата. Стигаме и до площад при южната порта на царския дворец 10 век. Супер. Ето така. На стълбички. Ядем този площад. Южна крепостна стена. 9 век. Кръстокуполна църква. Това, което видяхме. Кръстокуполна църква. 10 век. Мисля да се възползвам малко от сянката, докато го снимам. Баш на тая пека не се пучайте, малко е слънчево, не ми се пучи лафа. Така, стигнахме и до южната порта. Я да видим дали или... Охо! Топ! Найс! Да, не е ни всичко. Със сигурност не е ни всичко. Ще гради. Добре, представете си някой на такова разстояние да е от вас пред портата ви и да се сражават с него. Хем не е ниско, хем пък и не е много далече, да ви кажа. Там в далечината има още една бойна кула. Ето тук се вижда. Това е стената и там бойната кула. Централният вход. Там между другото има още една врата и се качва на другата бойна кула. Финално вече отиваме към църквата. Кръглата църква, както пише. Минавам точно през портата. Видяхме отгоре как е. Ето и отдолу. Пек отново, която не сядайте на нея, защото просто е супер пек. Езически храм всъщност е това. Първа половина е 9 век. Черква втора половина е от 9 до 10. Така, там долу е. Златна черква 9-10 век. С маса информация. Плясъкът на Преслав помръква след смъртта на цар Петър I през 969 година. Само 2 години по-късно, през 971, киевският княз Светослав I, потикнат от византийския император Йоан I Цимиски, тръгва на поход към България и успява да завладее североизточната част на страната, включително и Преслав. Той продължава похода си на юг и напада византийците, които в последвалата война влизат в източна България и прогонват русите. Император Йоан I обаче решава да се възползва от създалото се положение и окупира източните български земи, включително Дръстър и Преслав. Пленява българският цар Борис II, който наследи от трона след смъртта на баща си Петър I и заграва Преславската съкровищница. В чест на победата си, император Йоан преименува града на себе си, давайки му византийското наименование Йоанопол. Градът е освободен от цар Самуил през 976 година и остава в български ръце до 1001 година, когато отново попада под византийско владичество. През 1053 година Преслав е завладян и разграбен от печенегите. Днес част от великолепието на някогашната столица е съхранено в археологическия музей Велики Преслав. Само там в съкровищницата на музея може да се види автентичното изключително преславско златно съкровище. Според мен визитата ми тук приключи. Приятели, нямаше как да стане. Мине да хапна Муртагов мост. Точно тук зад мен. Не мога да правя по никакъв начин реклама в смисъл на комерциалния тип. Чисто просто защото на мен ми хареса и просто да знаете, че има къде да хапнете супер наблизо. Там, където беше църквата, в долния край реално, в момента в който слезете, тръгвате надясно. И сте пред заведението. Долу е музея, надясно е дворцовия комплекс, 200 метра, няма да ходя там. Отивам в музея, защото вече закъснявам с тръгването. Искам да го видя и след това паля. С нетърпение очаквам да видя музея, който е на 800 метра. Не знам къде се намира, вече съм на едно кръв почти. Със сигурност имам кило надолу, безспорно. Имаме победител. Сетих се буквално след
2 минути вървене, че всъщност 1 километър прави точно в началото на града, където всъщност е самия музей. Така че колата и натам, защото пеша вече сигурно ще колабирам след малко. Намирам се вече пред самия музей, така че влизам да разгледам вътре. Излизам, изчезвам, защото това ще е лесна, а ме чака 4 часа път до София. Хора, току-що излизам от музея Велики Преслав и съм, меко казано, жестоко впечатлен. Значи, след като обиколите горе крепостта, града, вътрешния град, ако не дойдете от тук, нищо не правите. Обяснявам защо. Първо, вътре има макети на всичко това, което видяхме горе. Обяснено, реконструирано, така че много добре може да си представите за какво става въпрос. Вътрешния град и след това има външния град. Всичко е опасно от стени и бойни кули и порти. Уникално е, наистина, ако не дойдете тук, нищо не правите. Другото, което е уникално, е, че има съкровищница вътре, която е зад сейф. Разбира се, не е позволено снимането, както много добре се досещате. Има човек, който специално идва и ви отваря и ви показва. Значи, уникални работи видях. Особено имаше една брутална огърлица, златна, просто не знам какво ви кажа. Задължително идвате до тук. Също какво видях друго? Имаше камъни, имаше блокове, имаше всякакви иероглифи, сечива, оръжие, всичко, каквото седите. Много яко, супер много съм доволен, главата ми просто е бам вече. От обикалене, това, което видях, просто това е. Може би 35 пъти показах, просто обаче съм зашеметен наистина това, което видях. Окей, оставям ви вече. Това е финала на серията. Благодаря отново, че бяхте с мен, че ме изтърпяхте с тъпите ми шеги и всички останали неща. Надявам се да сте се обогатили поне малко и да съм ви запалил да дойдете до тук, защото се заслужава. Чао, вървя към колата вече, защото път ме чака. До следващия епизод. Лайк, шер, сабскрайб, благодаря много. Няма да съм аз, ако не пусна една така сцена накрая. Нали цял ден ми говорих как ще завали най-накрая и бързо да снимам и дрона, и това, и онова. Раздухва се. Ето го. Започва, идва насам. Явно познаха, така че скачва в колата и си гледа работа. Чао! Както обещах в началото на серията, ето и кратка информация за местата, които посетих докато бях в град Шумен. Споменавайки ги, ще изкачат и линкове към съответните епизоди. Обиколката ми започна с паметник създателите на българската държава, където се намират фигури на българските владетели – Аспарух, Тервел, Крум, Омуртаг, Борис I и Симеон I. Най-голямата скулптура е посветена на създателя на българската държава хан Аспарух, който забива меча си в земята и изрича думите: "Тук ще бъде България, под това небе, на тази земя." След това обиколката ми продължи през Мадарският конник, единственият скален релеф в Европа, обявен от ЮНЕСКО за паметник на световното културно наследство. Тук може да видите Мадарският конник, малката и голяма пещера, скален параклис Свети Пантелеймон, капището и да изкачите Мадарското плат по скалната стълба с 386 стъпала, които водят до Мадарската крепост Матура. Стигнах и до средновековна Плиска, първата българска столица. Тук може да видите статуята на цар Борис I Покръстител, двора на кирилицата, цялата обиколка на вътрешния град на средновековна Плиска и голямата базилика. След това успях да посетя 3 скални манастира, първият от които беше Хан Крумски скален манастир и учението Исихазъм. В тази серия може да видите отправната точка на прехода ви, който е заслон за петайката, разклона с табелите на 5 кюшета, маршрута до скалния манастир, качването ми по стълбите и какво се намира вътре. Също ще разберете и какво представлява християнското учение Исихазъм. Вторият скален манастир, който посетих, беше Костадинов манастир, зорко пазен от окото на Осмар. Тук ще намерите информация за екопътеката, по която ще стигнете до окото на Осмар, теория за неговото предназначение и пазенето от него Костадинов манастир. Ще видите гюлето на крали Марко и изкачването им към манастира и какво има вътре. Третият скален манастир, който посетих, всъщност е комплекс от скални манастири. Това може да видите в епизода за легендата за голямото и малкото було до село Невша. Тук ще намерите какво гласи легендата, как да стигнете до мястото и информация за екопътеката, по която да минете. Препоръчвам ви да гледате видеото, защото тези кадри не може да ги видите сами, поради спецификата на разположението им и изключително ограничения достъп. Предпоследният от обектите в обиколката ми, които посетих, беше историко-археологически резерват Шуменска крепост. Тук ще намерите поетапно разглеждане на историята на крепостта, плана на археологическите проучвания, изкачване на кулата и впечатленията ми от музея. И като финал на обиколката, престоят ми във Велики Преслав, втората българска столица.
това, което гледате в тази серия. И така, приятели, надявам се серията да ви е харесала и да сте научили нещо ново. Съветвам ви да го посетите и да го видите сами с очите си. А сега се отправям към следващото място в списъка ми, което е един от най-силните енергийни центрове в България. Дали се сещате кое може да е то? Чао, приятели, и до следващия епизод.